Давам думата на кмета на град Враца, господин Тотю Младенов. Искам да открия действително националния кулинарен спектакъл, бих го нарекъл. Вкус на България, вкус на Белгия, казвам българското. Уважавам. Искам да дам думата на Тони Милева, заместник пет по туризма, спорт и оперативни програми към община Враца. Изключително приятно ми е да ви приветствам с добре дошли на пъстра трапеза на гости на Вкус на България. Всеки има своя път, който ще извърви, но помнете, че до края на живота си ще си спомняте само хубавите моменти. Благодаря на всички участници, които не се изплашиха от лошото време и продължиха да готвят и самоотвержено нагазиха изкълта, донесоха баниците си, подредиха си трапезите и ще се радвам, че ще можем всички да опитаме от невероятните вкусотии, които са приготвили. Пресна лютика с есенни чушки. Топа риба лютика. Ами всичко зелено от градината. Пролетна лютика. Има зелен лук, бел лук, малко копър, малко меродийка. Бара джанки. Осна лютичка с... Чакай, че сега пити ми. С зеленчуци и есенни чушки. Айде, чакай, чакай. Де под кисела, слагам и малко чубрица, малко джоджан, от всичко по-малко. Пролетна лютика с есенни чушки разварвани и са сушени, се варат и са слагат в лютиката. Малко солчица, може и оцет за откусяване, обаче сега има джанки и откусяваме с кисели джанки. Това е лютиката. Пролетна лютика с есенни чушки. Thank you.
Вие искате, ние веднага откликваме. Вие от камерите идваме ние. Добре, няма никакви проблеми. Добър ден. Да се представите вие кой сте, къде сте и с какво сте се представили на комбината изложба. Тази рецепта, знаете ли, колко време съществува някаква изказа? Не, ти искаш нещо да как се прави просеник? Благодарим много за тази ваша идея. Наистина изглежда много красиво. И се надявам до година също да участвате с нещо пак така интересно. Разбира се. Хората, които не са от журито, нека да изчакат до интервютата с телевизията, после може да се Добър ден! Да ни кажете, вие как сте казвате и откъде? Добър ден, първо да съм от Комигра, казвам си Цонка Митова, 60 години съм, фолклористка съм. 25 години съм в читалище Пробуда, фолклористка. И сега участвам с местните ястия тук на село. Питам вие с кое ястие точно участвам? Първо участвам с гъбена чорба. Това е гъбена чорба, ориз, лапък, киселец, смук, гъби. Кога го прегреш? И дома. Кога го прегреш? И после участвам с проселика. И обръщам на питка на гьос, казваме така. Обръщам на печката на гьос. Като и сега да се изпича. Това са моите ястия. А
Вие обичате ли да готвите? Много обичам да готвим. Но любимото ядене на нашето семейство е запечен. Гурм и обръщам на писка. И лютик. Това ни е много любимите. Питам, защо обичате толкова да готвите? Спомняте ли си на колко години сте сготвили първото си ястие? Първото ястие, мога да ви кажа, съм направила една картофена чурба, казваме, още при баба. Некъде на 14 години. Тя ми показа как и така на 14 години съм направила първото ядене, една чурба просто от картофи и застроена само с сиренци. А от кого най-вече сте научили? От майка си или от баба си? В течение на времето, от книги, от колеги, от той, донята, така съм се научила, кой каквото каже, аз се опитвам и се получава. А да ви попитам, любимото ядене на баба ви, кое е? На баба ми любимото ядене беше чорба, ето съм направила сега. Това е. Знае ли си горе-долу на колко години е тази рецепта? Значи тази рецепта е много стара. Много стара. Моята баба е почина на 80 години. 82-3 години почина. Значи това е от нейната майка, още това са гъби, които си добереме в казват са миризливки, а ние казваме и грешки. И от тези гъби, от край време, всички овчари говори са събрали по Балкана. И са правили такава чурбица. Значи това е местна чурба, да, която местна е чурба. Традиционна. Да, това ми е традиционна чурба от гъби. Игришки гъби са казвам. Благодаря много и се надявам до година пак да участвате на тези изложби. Да, благодаря и аз. Трябва и ще участваме. Живи и здрави да бъдеме, да се срещнете. Да им предложите нещо пак интересно, което е местно и традиционно. Да, нещо друго може да измисля. Благодаря. Здравейте, да ни кажете вие как се казвате, откъде сте? Здравейте, казвам се Първолета Вълчева от Гори Граца. Пробвам се на село Дебна, там съм моля, 3-6 години. Участвам на този презент с правата на баница. Правата ми е на баница. Да, на баница. С лучник и това е старички зелена. Знае ли се горе-долу те откъде се познаят? В смисъл, такъв колко, на колко години е според вас тази рецепта и колко години се прави това? Много, много години. От пра-пра бабите ми те са си го правили още от това. Не има ли месо така да се прави, как са на съвремени лъжни, да правим 120 месо на рязко. Това си е само със съжалението. И със вашето семейство, като сте била малка, бабата или майката е приготвила вечеря? Значи в моето семейство повечето бабата е приготвила вечеря и бялка. Дети ми са били на работа, бабата са била вкъщи. Тя повече тя се занимаваше с готвяш. Приготвяше се такива пости, да стоя повечето. Днес сме се учили доста неща да правим. Постните лютики, постните чурби. Всичко почти постни чурби. Не, повече съм се научила и сега като се може да се гледа, аз се кръвам и трябваше много да сте активно, не, доста неща съм се научила.
кажете някоя рецепта, която е типична от вашия край, която не сте приготвили, но така бихте споделили с нас. Ами, значи, типично пак да се прави. Разварват се чрез сухо чушки, започват се с пресо, проша се сира, това е пак типично да се за нашия край, което се е много и по-сно ястия, се прави често. Ястието се казва вържено с прасло чушка. Аз много се радвам да видя тези продукти наистина тук. Така искам да ви поканя до година пак да участвате при нас с нещо така интересно. Здравейте! Така ни се представите. Вие как се казвате и откъде сте? Казвам се Диляна Борисова и съм от Гори град. Да ни кажете с какво сте се представили днес тук при нас? Днес тук пред вас аз представим с фотото ледника от печени чушки, печени домати, кофе, майтанок, чесън и основното лютата чушка. Това се казва ледник. Всичко това се слага и се спътва в дървен съд с дървено куче. Лучник ние го казваме в Кумпаниградски. И това е много вкусно ястие с да се яде с супръща напитка. Питам, друго така типично, което е от вашия край, бихте да ни казали, което не сте представили в това? Ние се спомням, моята баба някога кажеше, ние казваме ростово сушия, зелен окуп и сушка и всичко това да се слагаше в телва. И зимата баба изваждаше от телвата и го кажеше в кафтикана с маса, свинска маса. Това е много интересно за това. И много вкусно, значи ставаше някога, нямаше тия меса, на сега ги има. Много е вкусно. Душия, ростова душия, ние казваме в нашия край. А нейния състав, бихте ли ни казали точно как се прави? Ми нейния състав е зелен, моркови, зелени домати, кервис. Това са основните неща, които се слагат в душията. Сол и вода. Тя окисва. След това се изважда, малко се избива, че тя е много проблема и тогава се запърва с свинска маса. Прецежда ли се както някои други, както кисело? Да, разбира се, прецежда се, защото тя ще се повлече, трябва да се цеди. Да ми кажете, коя е така любимата гозба на вашето семейство? Любимата гозба на моето семейство да сега е месото. Основното нещо е месото вкъщи. А под каква форма има ли значение? Не, няма. Съпруга ми е овец и има месо вкъщи. Аз, доколкото знам, дивото месо се приготвя по по-специфичен начин. Да, приготвя се наистина по по-специфичен начин. Мога да ви кажа за сърнешко. Само ли? То се изкисва предварително по закъсцеп, се изкисва предварително във вода. Престоява 24 часа в лекота и малко оцет. След това се нарязва, слага се, свари го, изпържва се. Аз го правя с моркови, печени чушки, домитник, червен пипер, черен пипер, чесън. Основното за дивото или чесъна. Задължително чесъна. Всичко това се слага, печена чушка, слуха, дива. Всичко това се слага, маслина, задължително маса, домашна, да не е орго и други маслини. Нахлупва се и така един час кафри на огъня, набавен огън и това е рецепта. Благодаря много за тези хубави неща, които споделихте с нас. И се надявам, че другата година пак ще сте тук сред нас и пак ще ни покажете нещо така хубаво. Може би и нещо диво. Да, може би. Здравейте! Да ни се представите. Вие как се казвате и откъде сте? Казвам се Красимира Николчова, от село Бориград съм. Самодейка при читалище Пробуда, село Бориград. И участвам в всеки такива местни ястия, правим изложби най-различни. Питам, вие днес с какво така сте се изявили пред нас? Ами аз днес съм се изявила с пролетна готика. Значи пролетна готика с пресен зелен лук, пресен бял лук и
разварвани сухи чушки. Есени чушки. Изсушени, изварявам, нарезвам и това всичко го кълцам. Слагат се подправки, малко копър, малко джоджан, малко чубрица, малко мергия. От всичко зелено, което сега е тръгнало пролетно, се слага в тази бутика. Човек може да импровизира така по този. Да. Също така и вкусявам с кисели джанки. Леко ги разварвам и ги пасирам и да излезат костилките и слагам за вкусяване. Може и с оцет, ако си я правите зимата, може с друго, зрел. Да. И се слага оцетът за вкусяване и това е бутиката. Това ястие от колко години вие го знаете? Това ястие аз го знам от... 5 годишна дете има една домотворка, както ползна. Моя прадядо, той почина на 96 години на моята майка дядо и от него тая лютика още я знаем. Майка ми постоянно си я ядем вкъщи. Той ли е правил? Той е правил, да. А как се е казал човек? Ледо Васил Гашника от Сгорига. Всички го знаят. Той като ходеше по улицата, на всеки сваляше калпака и го поздравляваше. Няма значение дали е дете на 5 години, дали е възрастен като него. Интересен човек е бил. Да, много добър човек беше и той си готвеше, той беше кулинар. Да ми кажете с какво друго вие сте се подготвили? Подготвила съм за пълнени чушки, панататко от майка ми съм ги научила. От баба ми, нали, баба ми Буна се казваше тя. Тя е пришелка от село Бистрец, нали, женена е в Сгорийград. От нея съм научила тия чушки, пълнени с ориз, червен дрел лук, изкълцани орехови ябълки. Слагат се подправки, даже аз слагам и прази лук малко за вкус и чубричка, черен пипер, като за другите чушки, как си пълниме, слагам и на тия. Но не са с кайма, с орехови ябълки. Така ги е правила някога баба ми, така си ги правим и ние, но са много вкусни. А да ви попитам, кое е любимото ястие на вашите деца? Ами, на моите деца много обичат постна супа от картофи. Тя пак е от някогашното време тая супа. Постна супа, но ние сега я слагаме и яченца, слагаме и сиренце, но като некога баба ми, да, била по-сиромашко, само или постни картофки. Картофки с лучица, доматки и ако имат млеко, сложат за стройчица и така. По-простичко, което са имали тогава. Да, какво е имало? За времето това е било много. Също така от дядо ми, знам по-право от свекър ми, неговия дядо, пакет келек са правили и много го правеше като млада булка на сложение и преди 30 години са по-различно тази. Ако се избъркаше качамак и като се стърси качамака, обира по котлета какво е останало и го надроби с пресно млеко и ние поедехме с захар, ама той с сол. Много хубаво. Керкелек. Това е специфично ястие или? Да, специфично си е за Сгорийград пак. Много се радвам, че сте днес тук сред нас. Надявам се и другата година пак да присъствате на тази изложба и да ни покажете нещо също така красиво и интересно. Живи и здрави да бъдем, ще се представиме пак. Благодаря много. Кажете, вие как се казвате и откъде сте? Добър ден, аз се казвам детска година и съм от село Сгорийград. Кажете с какво вие сте се постарали да се изявите днес тук пред нас? Приготвила съм пържи от разбоква тиган. Много вкусно ястие? Да, много вкусно наистина. Да ни кажете нещо по-особено за него? Как се приготвя, ще ви кажа рецептата, нека всички, които не знаят. Ами, дупа се взлива, взлива се с вода и сварим много добре е бъде сварено. Той се взлива всичко в гиргир, за да се взлива вода. Да, да, да. Тигана във фурна. Да, да. Това е начинът, който става. Трябва да бъде тигана.
Тази рецепта още от баба ми я знам. И въобще той е характерен и много така... Всички обичат да се приготвят така, какво го наричам. Зрял гъстър боб. Ако не е във мина, Да. Малко по-различен в бягата. Коя е била така първата гостка? Първата гостка, която съм готвила, беше боб, само че не гостък, но яхник. Колко години сте били тогава? На 15 години. Горе-долу тогава вече сте ви пуснали в кухнята. Да. Тогава това е най-лесното, което съм запомнила от възрастните хора, от баба ми, от майка ми. И тогава за друг път съм се опитала да го приготвя. Благодаря много. Ще се радвам и друг път пак да участвате тук пред нас. Дай Боже! И не кажете, вие как се казвате и откъде? Миланка Тодорова, цяло Бориград. Участвам в читалището. Участвам с квасено кисело млеко. Път и с други кафтани сега. Това съм избрала. И не кажете, как точно го приготвяте? Типа са прещето млеко. Оставам го да изтине. Моята майка, тя ме учила, когато имах малки деца, да си кваса млекото. С малкия пръст слагам млекото и броя до 18. Ако не държа на тази температура, млекото е готово за квасене. Тук е килограм. Интересна... Да, тук е килограм и половина млеко. Три препълнени лъжици, като аз си кваса от кваса, моя от кваса. И три препълнени лъжици съм сложила. На колко това е горе-долу? На килограм и половина е горе-долу. Кисълото млеко. И отгребвам от прешкото. Слагам, разбирам го хубаво. И една кафена лъжичка захар. Една кафена лъжичка захар. Вливам всичко това, сипвам го в съда и го вивам. Стои някъде около 3 часа. След това го разливам, стои около 1-2 часа за хладбито и го слагам в хладилата. И това е? Това е всичко. Да ви кажа така, аз имам наблюдение, че така много хора в селата правят по различни начини киселото мляко. Точно този начин от кого сте го научили? От моята майка. Казвала, когато ми бяха малки децата, им ги квасих млеко, а не ги купувах, а си квасих. А тя знае ли се от кога го знае това нещо, като специална техника с пръста, която се използва? Моята баба, значи нейната свекърва, тя много квасеше млеко. Ставаше превъзходно. Тя от нея се научила, а намерила за моята майка. А да ви попитам за някоя рецепта, която е така автентична от вашия край, която не сте приготвили, но така бихте споделили с нас. Ами, ви кажа, повече постните лъжици с печени чушки, печени домати, също печени чушки, панирани с яйца и след това с доматен сос залети, който сварявам доматите, слагам просто чесън меродия, панирам чушки, може ги заливам отгоре с доматен сос. Това сигурно е любимо ястие във вашите кухни. Да. Много ви благодаря, че днес сте тук пред нас и се надявам и следващия път да ни покажете още така интересни неща. Да, аз повече съм по сладкото, повече се забявам с сладка, белени, сливици, сладени, сладки. Ще ни е интересно да ни покажете. Цели череши, цели сливи на половинка, пак с орехи. Повече с такива неща се занимавам сладки и троши и права много други апетитни. Ами нека другия път да видим нещо от тези хубави сладка, за които говорим. Еми, добре. Както кажеш. Ще се радвам. Благодаря за участието. Благодаря. Бориград съм. Самодейка съм. 30 години. От това било, ученичка бях. Танциорка, после певица и малко така повече от певиците съм аз. Тогава да ви помоля да ни изпеете вашата любима песен, преди да ни кажете за хубавите неща, които са тук пред нас. Добре. На сърце ми, на сърце ми, стар мерак лежи.
На сърце ми, мила мамо, стар ме рак лежи. На сърце ми, стар ме рак лежи. На сърце ми, мила мамо, стар ме рак лежи. Ех, любов, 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 от звезди осеяна. От звезди осеяна и от слънце галена. Дали има, дали има негде по света, дали има, дали има лек за любовта. Дали има, дали има негде по света, дали има, мила мамо, лек за мерака. Ех, любов, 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 от звезди осеяна. От звезди осеяна и от слънце галена. Я послушай, мили сине, стара си майка. Нигде нема лек за мерака. Я послушай, мили сине, стара си майка. Нигде нема лек за мерака. Ех, любов, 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 от звезди осеяна. От звезди осеяна и от слънце галена. От мерак се боледува, не се лекува. Душа ке излезе, сине, мерак остава. От мерак се боледува, не се умира. Душа ке излезе, сине, мерак остава. Да ни кажете как се казва това? Аз се казвам Стефка Георгиева Стоянова и ви казах самодейка съм 30 години. Сега след тази хубава песен да ни кажете вие с какво така предполагам хубаво ястие сте се представили пред нас. Значи представила съм се с най-старото ястие, което е в България. Затова, защото това е първото нещо, което хората някога са правили. Качамак. Качамака и там съм служила малко сиренце. Тоест, като се затопли, стане размекни се, стане много хубаво. Качамака, куприва се бърка с качамака или покръкло. Особено в нашата къща, качамак и покръкло, ама изядохме го зимата, няма сега. Какво е това покръкло? Покръкло е от гарантиите на прасет. Значи дроб черва и аз слагам и главата, като я свъра, слагам и от главата, да има повече месе, да не е много тълсто. Сварявам всичко, нарезвам много прасен лук. Изпръжвам празия лук, слагам люти чушки, ама препечени, да мирише на хубаво. Изпръжвам всичко, слагам после поред, най-напред червата, защото те са малко по-жилови, те са сварени, но все пак поврат малко с това да добият миризмата на лука и на чушките. И така, накрая слагам малко черен пипер, червен пипер и това е зимата,
такива подправки има. Става много вкусно. Много вкусно, да знаете. Някой път трябва да дойдем на гости, за да ги опитаме. Заповядайте, ма зимата. Зимата, добре. Сега няма такива работи. Много ще се радвам до година пак да участвате така при нас и да ни го запазите поне едно бурканче, така да видиме. Значи ще запазим. Ако решите да дойдете в Сгориград, ще има. Значи ще дойдете, ще има всичко. И ми надяваме се тогава да го видим наистина и да го опитаме най-вече. Да, разбира се, ще го опитате, ще видите какво е вкусно. Нищо учи от карантината. Благодаря за участието и се надявам наистина другата година да сте тук сред нас и да ни го покажете. Мисля, ако сме живи и здрави, пак да сме тук. Благодаря ви много и благодаря за песента. Моля ви, благодаря. И как се казвате и откъде сте? Казвам се Светослав Цветков и съм път на село Лилич. Да ви попитам нещо повече да ни кажете за тези прекрасни ястия, които виждаме. Значи ми участваме с 7 сме участвали изложбата Вкусна България. Тъй като нашите семейки не участват в програмата Село Баница, се налага кмета да обяснява, че мога да пропусна нещо, не мога да кажа точно рецепти, обаче участваме с баница за мезе, която е с мотиви чушки, сиропирана баница, пълнени чушки с боб, пържени чушки с яйца, боб в мелен туган, препърнена питка и чушки с гоматен сос за мен. Кое е любимото ви ястие от тези, които сте ни показали? Начало съм сребродник, за мен ставам нещо пържени тесто хлеб. Това е нещо разкошно българско, което аз нещо много го обичам. Питам, ако знаете нещо повече за тази баница. За нея не мога да не знам защо. Изместоряно човек, което се места. Също много е обичам. Тя се прави с тъми орехи и се сиропира с много сироп. По-питателно, по-вкусно. Бихте ли ни казали кой е изготвил точно нея? Точно нея е изготвил моите тъщи. Как се казвате? Банка Колева се казва. Тя не е само това може да мисли, тя е страхотен пример. И то личи на зета. Много ще се радваме другия път тя да е тук сред нас и тя да ни така каже някои нейни така любими рецепти. Ами може би на следващата среща трябва да се срещнем и ако трябва заповядайте и в Лилич, можем да ви запознаем не само с нея, а с още доста добри кулинарки. Защото ние сме носили целата, които спечелихме много награди с нашето кулинарно изкуство за изложбата Вкусна България. Което искате заповядайте, също имаме страхотна местност, на която можем да направим една такава изложба. Това е Божия мъс, който е защитен на национален обект от 1962 година. Един феномен, който редко се среща в света. И благодаря за предложението. Да се надяваме, че в бъдеще може да осъществим едно такова мероприятие заедно. И така искам да ви попитам нещо така като човек, който казахте, че харесвате кулинарията. Кое е това ястие, което най-силно се е запазило във вашето създание, от вашето детство? Може би аз съм пак от Северо-Западния край, обаче не съм точно знае, че зърце ми научи. Майка на отца, която се е село Бучанско, някоя баба, понеже бяхме много 5-6 внуци, всички обичахме боб. Тя пържеше боба и се чупеше в него яйце. Той става гъстък, страхотно може да се маже на пиле. Гъстък пържен боб с яйце. Тук той е край не го правят, обаче аз това съм запомнил, никога няма да го забравя. Доста интересно звучи, не съм го чувал някъде другаде. Благодаря така за вашето участие и се надявам до година пак да бъдете тук сред нас и така в по-голям състав. Надявам се и аз да сме живи и здрави. Благодаря за участие. Добър ден. Бихте ли ни казали как се казвате и откъде сте? Емилия Василева Лиловска, Малора съм, но живеем в Баница. Да, бихте ли ни казали вие с какво ястие сте се представили днес тук пред нас? С
кюфтенце в лимонов сос, лимоница сиропирана с рис и малко повече. Да, доста интересни е с тя. А бихте ли ни казали малко повече за тези кюфтенце, казахте? Най-обикновено замесваме каймата с правки, много малко джозен, черен пепер, солчица, ориз. Това се замества. След като сме направили малко запръшка в тенджера, лучица, съсипва водата до заври. Това пускаме кюфтенце вътре за вирата. Може би половин час. После правим една застройка, която е много специфична. Разбира се, отделно добавя от дъга до сняг остана. След това прибавяме шелтоците. И после слагаме лимон и половина за моята пропорция сок и лимон. Това се сипва много бавно, за да не се просече до дъга. А колко е пропорцията? Ето е това. Това ли е? Да. Смете ли? Да. Аз какво да направя? Ето това е. Трябва да я опитате, за да прецените. Аз я харесвам и не знам. И съсипва това леко в тенджерата. После се прибавя от паничката, дето сме застроили в тенджерата. А да ни кажете, кое е любимото ястие на вашето семейство? Има ли такова? Като българи много обичаме боба. След това пирешки, което си подглеждаме сами и прочитаме домашни разни. Питам, вие на колко години първо сте изготвили вашето първо ядо? Много късно и съм се научила последствия от борбата ми. От съпруга ми, който също много добре готви и от него съм се научила. Той нещо представил ли е днес или не? Именно това е негово. Баницата и копривата е моя. Как се казва той? Константин Дертелис. Той е... Ние ще се радваме някой път на следващи наши мероприятия, той да е тук сред нас и да ни покаже нещо. И аз ще се радвам да дойде, но малко щастнителен и не знам дали ще... Просто в нас е кое може, но не обичам много. Това не е минало още. И благодаря за вашето участие. Да ни кажете нещо повече като за финал с баницата, която вече вие сте правили. Да, баницата е много хубава. Тя е с листа. Това се приготвя с пресно миколитър и половина. С една група крис, след като е завряло на който. Значи, постоянно въртане, докато се свие. Нали, да се прибере. Това, като ми да го въртам поради гръцкия, няма значение. След това прибавяме разбити 5 яйца с и половина захар. Това сме простили предварително и го прибавяме на струйка към топлия крем от криста. Прибавя се 3 лъжици масло. Там малко се притеснявам. Това е. Закрепваме. След това горите, финни гори, започваме да ги налагаме една по една на кусията, като всяка една са мазана с разтопено масло. Значи половин килограм гори, половината след като сме сложили като зъно, сипваме крема, който от време на време се разбръква, за да не хване горичко. Сипва се вътре и вече са другите половини, където останат горите. Значи се залага една по една, една по една и може да се прибират краищата на обите и се пече. 30-40 минути се обича. След това приготвяме сиропа, значи 2 кубни половина вода, след като мизо се слагаме захарта, 3 кубни, по който вече по-сладко може 3 кубни да се сложи. Слага се гората от един лимон да се ври 5 минути. И след това се отрипва и се прибавя една лъжичка лимонов сок и се залива, след като е стинал самата банка, се залива с лимонов. Благодаря за участието. Надявам се до година пак да сте сред нас. Надявам се и аз всичко. Желая да предаваме. Си, благодаря. Здравейте. Бихте ли ни казали как се казвате и откъде? Казвам се Васил Каменов.
но прозвище ми е Драк. От Враца съм, но живея в Баница от 20 години. Тъй като жена ми е от тук и тук на село по-спокоен живот е тук, човек си намира работа, занимава се, тук в града пенсионер човек, освен да си потейка. Да ви питам сега, вие с какво сте се представили тук пред нас? Еми, представих се с друсен кебаб. Така го наричам аз, така и много хора го наричат. Продуктите са свинско месо, печени чушки, зелени, кромит лучка, гъби печени. Обърни го на фен. Подправките са магданоз и има една подправка, тя е пренесена в Ботевградско. Ботевградско там се е завъдила и са нарекли така живковата подправка. Миризмата е като на джоджена, малко по-силна и е по-едър. Листата са по-едри за облен. Черен пипер. Тази подправка расте ли тук при вас? Расте, да. Аз съм се разсадил във гора и имам. Тук важното е това, месото трябва да, за да е по-вкусен кебапа, трябва да е печено на дървени въглища. И тогава се нарезва, всичко се измешва в един съд, слага се в гювече или в гърне, глинено и се завира в фурната, пече се около половин час и то почти всичко остава. Много вкусно. Много добре върви с червено, дори и с бело вино. Може и бира. Каквото има. Да, каквото има, се върви. Се върви. А да ви попитам, кое е така първото ястие, което вие сте приготвили? Еми, аз се явам почти на всички кулинарни изложби. Миналата година през лятото имаше пак такава изложба. Аз се явих с боб в гърне, зрел боб, посен в гърне. И спечелих награда с зелен боб, подкиселен с джанки. Аз му бях кръстил името Боб Жетварк, тъй като това е много така е, понеже това е кисело, джанките му дават един вкус и като истина, по време на жътва в горещините дава сили на човешкия организъм и е много вкусен и печелих награда. В Чирен преди един месец и половина се явих с куприва и с качамак, там също печелих награда. Идеме ми одръки, това да просто се занимавам и се давам удоволствие. А когато готвите, предполагам, че цапате така посуда. Кое ми е? Вие или имате помощник? Никой помощник. Самичик си. Връща всичко. Всичко вие? Всичко самичик. Готвим се с продуктите и започваме. Много се радвам, че така сте се явили пред нас с така вкусна гозба. Надявам се, че до година също ще бъдете тук сред нас и ще ни покажете пак нещо интересно. Да, и всички положени. Благодаря и дано да печелите все повече награди. Благодаря ви много. Здравейте, да ни се представите. Как се казвате и откъде сте? Здраво, село Баница. Да ни кажете сега с какво вие сте се изявили тук на този фестивал? С пилеца ламура, с чушки куфрани, с боб, с лютика с сирене и детската градина, пак персонала. Децата, скъпките, кошничките, търлежите, прасенцата. Да ви питам, колко деца са участвали за тези хубави, така интересно декорирани ястия? Деца от предучилищна възраст. Бихте ли им казали как се казват? Деница Кирилова, Десислава Кирилова, Надя Калилова. Ако не се срещате, да ви питам така, кое от тези ястия, които вие сте предложили сега тук, на вас ви харесва най-много? Всички се ни харесват. Пиле се ламура и чушки пълнени с боб. Бихте ли ни казали как се приготвя пиле се ламура? Да, беше долу. Лапсът
се пече на жар, след това се слага в бульон дъби, чушките се обичат, спъцват, слагат се те бульон и бялото кусо се кълца и то, се слага и най-накрая слагат обратните чесен и мъкнарос. А бульон от какво е съставен? Вода. Вода? Пилето къде е врял? И това са подправките, да, съвсем да, това е чисто. Да. Да ни кажете колко често правите това ястие в семейството? Това е сезона с зелените чушки. Летно време. Но, примерно, по-често ли искат или? И кога ни се прияде? Добре. А да ни кажете какво е било така любимото ястие на вашата майка, на вашия баща? И чушки пълнени с бъв. Това ли са били? А на вашите деца? И всичко. Пак така. И всичко. Така, искам да ви поканя следващия път, когато пак сме при вас, да се изявите така също с такива интересни неща. И неща, примерно, които знаете от така, вашите баби, по-стари като рецепти. И се надявам тогава да сме тук пак и да ни ги покажете като рецепти. Еми ще се изявим и ще покажем, аз съм завършила обществено хранене. Да, може да ви поканим директно на професионалната кухня, която пътува с нас и да ни покажете така нещо, което се приготвя на момента. Еми, може, когато ни поканите. Добре, ще го имаме предвид. Благодаря ви за участието и се надяваме наистина до година да сте и в хората, които са в професионалната кухня. Кога ще бъде? Добре, благодаря за участието и се надявам наистина да го осъществим. Благодаря ви на вас. Здравейте, бихте ли ни казали как се казвате и откъде сте? Здравейте, казвам се на Екатерина Нович, Алфарец. Бихте ли ни казали с какво днес сте се приготвили да се видите тук пред нас? Най-напред с ястието съм се приготвила. Това е задушени бучета с картофи, сметана, заквасена, гъби, разлук и от мен съм се служила миризмите. И ако не са тайна, бих... Да, никога не обичам да кажа на човек, не обичам всичко да го задържам за мен си. Искам всички да се научат да готват като мен, защото когато са дошли децата, винаги се взали мама, когато всичко бъде. Служила съм на Джорджа, на Дирка, малко смин дух и черен пипер. И малко масло, пира. Това е бигло на доцент в болница на лечение и там имаше курс за готвене един месец. Готвих после учих друг за болница. Така, значи имате опит с обучаването на хора, как да готвя? Не съм завършил с фотографията. А другото ястие е тортата. Тя е рецептата още от майка ми. Тя е починала по 20 години. Плакали са по 3 яйца на блат, половин чашка мед, една чаша захар, плакове са отделени трите плакове и са печека отделно. Това ножи се ечен крем, ножи и с мишеста крем. Не съм правила сироп, защото съм много претрупана. И след това съм се писала, че е живо ягоди с ягоди и съм написала 133 години. Така, доста вкусно изглежда наистина. Миналото година спечели награда Кошница с Кирил. Бяха с тъпи, с шумка, с шкава и вълбит на гъбки и два гиденца и плачката, които разбиха с мен, на кой изгоденца там е тъпи и се върнаха. Това беше Кошник с Кирил. И си аз тия също уче спах миналото година, как спечели награда. Сега нямам награда. Да сме живи и здрави, нека по други печели. Не, някой път наистина и нека други печели. Имам желание да участвам. Пея с оркестъра, да си в момента взема участие. Първо, пенсионерите, които участвам. И се радвам на децата си, имам внучка. Един автор беше с това, имам внучка. И аз се казвам на някакъв стъм. И съм щастлив. Тогава, щом така вкусно готвите, аз ще ни поканя
така да се включите другата година, когато сме тук при вас? Малка пенсия по болест, 96 лева. Ако има някъде възможност нещо за работа, бих се съгласил да работя. Добре, дано някой така, който оценява това нещо и може да ви предложи такова нещо, нека да ви потърси това. Ако има нещо, просто съм да, благодаря за участието и се надявам до година пак да се. Здравейте, бихте ли ни казали вие как се казвате и откъде сте? Здравейте, казвам се Веска и Донова Лачева и съм от село Баница. Така, с какво вие сте се приготвили днес? Аз участвам с две ястия. Баница, сопка и сами. Бихте ли ни казали как се прави тази баница? Баницата се прави мързелива баница. Замесва се брашното с мая, с млеко и яйца. И след това се разточва на 6 части. Всяка питка на 6 питки се разделя. Всяка питка се разточва олба, намазва се с масло или олио, по-хубаво с масло. След това слага се втората олба, пак масло, така 6. След това върху така подредените една друга платове се слага орехи, рендоса на лимонова кора, кадела и се набива и се изтегля. След това се поставя в тавата, навита, тасва около 20 минути, след което се пече на фурна 150 градуса 20 минути. И после се прави сироп от захар и вода и се залива. Престоява една нож, докато добие по-вкусен вид и по-кремен. Сочно. Престоява една добра нож. А да ви попитам, кое е ястието, което най-много обича вашия съпруг? Моя съпруг много харесва сърми с целеви листа. Аз това съм направила. Те после ли са? Те са с кайма. И с песон или кайма. И се поставя и рис, и яйца, подправки. И на сурово се правят топки. След това се обвиват целевите листа. Сварява се Виолета, ти помогна! Тенджерка, след което соса, водата, която е около сърмите, се застроява с сърце и мляко. И така се получава сос около сърмите. Вкусът е превъзходен. Така, да ви попитам, участвали ли сте на други такива мероприятия? Участвала съм всяка година. Миналата година участвах с Каверма, която получи награда. Конкурса на Баница също участвах и получих пак награда. В предните години и няколко години пак участвах. Почина всички конкурси за Баница съм участвала и имам 3 награди в сега. За Баница. А за Вкус на България за втори път участвам. Миналата година получих награда. Да ви така попитам, за какво сте получили миналата година награда? Каква е била рецепта? За най-автентично ястие кабарма. Това е използвано от хановете някога. А по-специфична ли е рецептата? Прави се с свинско месо, с праслук, домати и чушки. Това се запърва, задушава се. След това се правят блатове от яйца и пресно млеко. И в всеки блат се убива от това съдържание, запърженото. И след това се украсява по вкус с чушле, с лимонче, с магданоз и също вкуса е много хубав. Аз много се радвам, че съм днес тук сред вас и се надявам до година вие пак да сте така приготвили толкова вкусни неща и така ни запознаете с също толкова стари рецепти, както този, как се казваше, кавърма. И да ви пожелая успех и да получавате се по повече награди. Благодаря. Винаги ще участвам. Просто ви доставам удоволствие. Благодаря и аз.
Здравейте, бихте ли ни казали как се казва? Мария Василева Вълна. Къде сте? От Баница съм се родом и тук се живеем. Да ни кажете вие с какво днес сте се явили тук пред нас? С налага на Баница, Солена. Разбрах, че сте получили награда за нея? Получила съм. И всеки път, кога участвам, получавам награда. Даже тази година получих телевизор. Така ли? Да, по една сутрека, това е номер 43. Много хубаво. Бихте ли ни казали как се прави тази печелиша баница? Замесвам си за стоп с вода, сладка вода. След това го разделвам на малко чопчета. Смесвам ги под вечер заедно, да дам за солидата между. И ги разпачвам с почилката, вече ги на дървена печка отгоре. Да се обичат, слагам в купалица, яйца, сирене, олио, за плънка. Свинасвам си слагам вода и сода и печаря приколката на фурите. Това и налагам на стената на плъдата. Като на плъдата върна, поля остана плънката, засипа отгоре на секане и я слагам и я пече от дървена печка. Задължително, за да се стане вкус. Другата ми печка на тока е селективна. Първата ми е удобно и тук на дървените е по-удобно. Пак ще сте тук сред нас и пак ще ни направите ами нещо. Ами само ако съм жива и здрава, нищо ще съм в бастончето, пак ще дойдем. Сутринта в бастонът съм казали. Как се казват и откъде сте? Казали съм Маргарита Петкова-Винова, от село Баница съм. Така да ни кажете с какво днес сте си представили тук? Днес сте се представили с наречените спешни кури. Дайте го това. Днес имам участие в състезанието на Баниците. Взимам награди, тази ги називам награда. За какво беше наградата? Наградата беше пак за Баницата. Вече на баница бях правила две баници. Една и та и една налагана баница. Налаганата с печени кури. Има смес с яйца и сирене. Олиото слагане в разтвора. Мокра курите. Сипвам от разтвора и права. Баницата от край до край. После я заливам с олиото и се печем. След това с сироп, малко вода и една лъжичка захар, залива отгоре да се отвърне и става лекичка на баницата. Питам, какво друго обичате да готвите освен баницата? Ами обичам всички ястия да готвя, всичко обичам, супа и дори. Децата обичат всичко, твоите ръце да ядат. А постни или местни ястия харесвате? Ами повече местни ядем. Така, какво месо най-често използвате? Агнешко, агнешко месо. Имаме си вкъщи, овци, кози, яренце, колене. А бихте ли ми казали една рецепта за агнешка супа? Да, разбира се. Ми с от вътрешността. Свари се вътрешността. Агнето ли е, независимо агне ли яре. Какво включва вътрешността? Ми малко от чуланките слагаме месо и поправки слагаме. Става супа, шкембек си поставя. Да, бихте ли ни казали точно рецептата, както е готова? Сваряваме вътрешността и след това слагаме месото към и под прати там слагаме томати, морковчи, чушки в супата и накрая. Оставаме малко вестина и застраяме. С млеко и яйца правим застройка. А какво ли направи ставим? И чубрица, повече чубрица, черен пипер, да ви назлиз, това слагаме.
Много благодаря за тези хубави неща, които сте приготвили. Се надявам до година пак да сте сред нас и да направите това така вкусно. Живи и здрави! Благодаря!